Ти си най-маничък. Аз съм най-маничък. Да, бе. Да. Аз пък си имам, нали ти казаха, имам сестра, имам и доведен брат, но пък аз съм най-старата. Да. Не бих казал въобще. Старата по егенето така се води. Не е дума, която ти подхожда. Да. Но... И като си каката, ти ли определяш как се случва? Абсолютно не. Тъй като с моята сестра сме породени, сме горе-долу, нали, според зависи ситуацията на един акъл. Когато Алек прояви интерес към моето семейство, към това дали имам сестра и какви са отношенията ми с нея, честно казано, отново изпаднах в паника. Да. Ама аз съм напълно откровена. Така е. Да. И да, взаимно сме се учили винаги една от друга. Да. Което си е абсолютен бонус. Аз предполагам, че тя ти е много спокоен човек също. По-скоро аз съм по-спокойна, така да го наречем. Но пък и тя много пъстра. Мисъл, ние си имаме своите минуси и плюсове, да. Различно е. Не мога да го опиша. Но, може би, някой ден се запознаете и ще разбереш. За мен ще удоволствие. Да. Аз не знам тогава, реално вече излагах ли си го. Но, преди това, да. Ще има още много да си говорим. Да, има доста неща да си говорим. Да. Точно с мен. Да. Ние не го лъжем, а просто не му казваме истината. Той не ни е питал, вие се трябваше да му кажем, не сме. Да, но попитали ни, може и да се наложи да го направим според зависи. До каква степен сме се опознали и двете с него. Моля да те прегърна. Ти си разкошна просто. И така ми сгря хубаво. Точно това. Да. Имаше някаква като специална енергия. Най-вероятно той е мъжа за мен. Аз се надявам много да ви харесва тази вечер. Да, беше невероятно. И да сте си изкарали разкошно. Наистина беше най-прекрасният ден до момента. И беше един наистина такъв магически момент. Дали ще имаме рози? И не даде на никой роза. Аз реших, че няма да има роза. Би ли приела тази роза от мен? Да! Наистина не очаквах. И ми стана много приятно, наистина. Значи това беше перфектният завършек за днес. Много ви благодаря на всички. И ще се видим утре пак. И ние благодарим за нетърпение. Мерси. Лека да си мислиш за нас. Разбира се. Особено за мен. Сигурно се. Запазя да си мисля. Да. Много яко. Ще ме зарадвам много.